Да, днеска, как предполагам, че сте видели, ще си говорим за comprehensions. По-конкретно ще кажем пак какво е comprehension, как да правим comprehension-и върху списъци, върху тюпали, върху дикшнарите и върху сетове. Или преди мач, те са един същи вид comprehension, а за дикшнарите са малко по-различни. Единствената разлика между трите вида, тук казвам за лист, тюпал и сет, е резултата, който получим. Тоест при листа, какво ще получим като резултат от лист comprehension? Лист. При тюпъл какво ще получим? И тюпъл, а при сета ще получим сет. При тимаш това е разликата между трите. Окей? Okay? И нали имаме като следствие от това, че получим сет, че да, ако изпълняме comprehension, в резултатния сет ще имаме уникални стойности. Нали, но това идва от сета, не от comprehension точно. Но така де, нека се пак да си ги поговорим. Да, ще поговорим накрая малко за nested comprehensions, където по-скоро ще говоря да не правите nested comprehensions, колкото нали нещо друго. Това е малко от нещата, за които си говорим. Абе, това може го правите, ама не го правите. Нали, съответно сме длъжни да ви кажем да не го правите, просто причина, че в някакъв момент може да решите, че е супер яка идея, нали, да се използва нещо и така да го използвате. Пък също време, нали, са сравнително нечетими. Добре, аха. Да покажа задачата с спиралата за запълване на матрица, ако остане време. Да бе, може да покажа. Няма проблем. Какво е comprehension? Та, comprehension е, както казах, по-кратичък начин, по който може да правим цикъл с някакви мутации по нашите елементи. Тоест едва ли не, ако искаме да завъртим един цикъл по елементите на някаква колекция, дали тя е списък или тюпа или каквото и да е, и съответно да изпълним някакво действие с тях, да, може да го направим с comprehension. Comprehension-ите са нещо, което е супер специфично за Python, в смисъл няма го никъде другаде, кажи речи. По едно време щяха да го слагат в стандарта за JavaScript, обаче просто не го сложиха. В смисъл има го все още като suggestion, нали, предложено е, има синтаксис и може би след 10 години ще види бял свят. Нали, здрасти. И в JavaScript, но да, за момента няма такова нещо, има го само на Python. Имаме 4 вида comprehension, имаме list comprehension, dictionary comprehension, set comprehension и generator comprehension. Като идеята на generator comprehension е, че от тях реално може да получим какъв си искаме резултат. За генератора, както ви казах и още преди някои колекции, няма да казваме много детайлно, но генератора, както се казва името, реално е нещо, което ни генерира някакви стойности. Примерно range е генератор. Range какво прави? Казваме му, искам да ми даде range от 1 до 10, примерно, и какво прави той? Ми дава ни, обаче ни дава масив, а така да изняете, списък, ни дава списък или тюпъл. Нали? Range сам по себе си ни връща някакъв генератор, с който, нали, той е нещо като итератор някой, ако е спълн други езици. Просто нещо, на което ние можем да му казваме, дай ми следваща стойност, дай ми следваща стойност, дай ми следваща стойност. И така, нали, да ги получаваме тия стойности. В някакъв момент, предполагам, много пето ще говорим за генератори. Що е хубаво да използваме comprehension сега? Има много плюсове, по-малко памет, по-кратък синтаксис, лесен начин, по който може да манипулираме някакви данни и съответно better performance. Но от тези четирите, аз по-скоро бих казал, че главното на comprehension-ите е, че за лесни неща, това, че дават кратък синтаксис, е най-важното. Нали, повтарял съм го на други лекции, но ще го повторя и тук. Comprehension са нещо, което е хубаво да използваме, когато имаме някакви просто итериране на колекция. Дали това ще е лист или сет, тюпъл, нали, няма значение, отново повтарям за пръвен път. Няма значение за какво, в смисъл говорим за всичките. Тоест, ако искате примерно да направите нещо, като както ние го използваме, нали, правим някакви такива неща. Примерно, имайки някакви numbers, някакъв масив, ако искаме да го принтираме, но на отделен ред, най-лесен начин да го направим, просто да му кажем print от hex for hex in numbers. Нали, това е най-лесен начин, по който може да опринтираме всеки елемент на нов ред. И това е прекрасен пример за comprehension. SDK неща, просто ще ги спомня comprehension. Ако примерно искаме да направим нещо по-сложно. Или примерно принтираме всички числа, които са в някакъв range, примерно от N до M, обаче всяко от числата да изпълнява някакво сложно условие, както имаме и такава задача, тя е малко изнасилен comprehension, ще я направим с comprehension, малко изнасилен. Нали, тия неща не е хубаво да се правят с comprehension. Comprehension трябва да е нещо, което в момента, в който го видиш, веднага да разбереш какво прави.
Ако е нещо по-сложно, значи по-скоро трябва да се напишете for cycle. Окей, това е, това е цялостта идея. Мисля, ако се чуете кога използвате comprehension и кога да използвате for cycle, ами това е. Когато нещо веднага като го видиш, здравей, когато веднага го видиш, знаеш какво прави comprehension, да, това е правилният comprehension. Ако трябва дори минимална мисъл да вложиш, значи по-скоро не, не е това начина, по който трябва да се, трябва да се направи. И така да е. Ей, това е comprehension, ние вече сме виждали много пъти. Реално, comprehension е нещо, което е заобградено от някакви скоби, като в зависимост от скобите дали са квадратни, фигурни или кръгли, нали, нормални, зависи резултата, който ние ще получим. И сега по това, което знаем, ако има такива скоби, какво ще получа като резултата? Списък. Ако бяха кръгли, какво ще получа? Тюпъл. И съответно, ако са къдрави, нали, или фигурни, какво ще получа там? Там вече ще е сет или дикшенари. В смисъл, както за сетовете с дикшенаритата имаме общ литерал. И примерно, ако аз искам да направя сет с стойност 1, 2, 3, как ще го направя? 1, 2, 3, нали? Тоест къдрави скоби. Ако искам да направя обаче едно дикшенари, което да има някакви ключови стойности, пак ще направя така. 1 и така нататък, нали? Което виждаме, че използваме едни и същи скоби, но зависимо от това каква е стойността вътре, нали, получаваме сет или дикшенари. Принципът е същия и за всъщност навсякъде в Python, нали, за dictionary и за set, включително и за comprehension-ите. Тоест, ако тук просто го направя това нещо, къде си? Ако тук просто направя къдрави скоби, това трябва да са къдрави скоби, ако просто сложа къдрави скоби, да, това ще стане set comprehension. Нали, след малко ще видим и dictionary comprehensions. Така. Ето още някакво. Всъщност, какво прави това comprehension? Бай четните числа. Да, казва, абе, за всяко число num, което е в хикс, хикс е този списък, ако числото е кратно на 2, тогава го принтирай. А тогава го запазете тук. Ако има две щици, да, тук ще има две щици. Ако е сет, ще има една щица. Точно така. Ще вземеш ките тия примери, смисъл и сното и другото. Така, друг пример, как ще изкараме първата буква на списък от думи. Ами, ето го. Значи аз на мен се иска да фана е това нещо и да го направи с for cycle, за да може да, да предприемем представа, нали, и на едното или другото. Нали, смисъл, ако му кажа, искам да принтираш filtered, ай така. Моля? Окей. Мерси. Е, това имаш пред, нали? Така. Така. И ако също нещо го направя с цикъл, как ще изглежда? Ще е хикс for, извиняйте, num in хикс. If num модул 2 равно равно 0, filter точка, апенди ми num. И print filtered. Реално, ето това, ето тези два реда правят абсолютно същото като ето това. И нали, тук е главният плюс, който идва от comprehension-ите. Кое е по-лесно за разбиране? Първото или второто? Вече знаем какво с comprehension-ите, нали? Смисъл, ясно. И първото тук, че е по-лесно, нали? Съгласни ли сте всъщност или не? Да. Но е се още за разбиране, по-лесно било второто, но ще разбира. И да, смисъл. Тоест, comprehension-ите ги изпълна, когато имаме, нали, това е нещо, което е едва ли не константа. Винаги го имаме нещо такова. И трябва да имаме някакво просто условие в if. Ако в if имате това or нещо друго или end, нали, и така нататък, това не е за comprehension. Правете го на for cycle. Моля? Така си го правил с or-ве? И да, но все пак, смисъл дава просто комплекс. Поред мен тогава се чупи идеята на comprehension за whole. Да. Така, Елса е малко различно нещо. Елса не е нещо, секунда само. Елса не е нещо, което е comprehension за comprehension. Елса е тернарния оператор, който идва, нали, от Python. Тоест аз мога да кажа, абе, искам да принтираш хикс if хикс модул 2, нали, ако нека да не е хикс, да е y равна 5, му кажа, искам да принтираш примерно even if y модул 2 равно равна 0, else от. Това реално е тернарния оператор, който идва в Python.
И да, това е нещо, което е малко трудно за разбиране. Едва ли не това казва, абе, искаме това да е стойността, ако това условие е изпълнено, иначе е това. Но това не няма нищо общо с компрехеншените. Да, може се използва в компрехеншени, но не е, как кажа, специфично за компрехеншените. Може е реално навсякъде. Нали, съответно, мой в един прочек принт. Да, кажи. Дали на процент 2, да. Какво разбираш по... Тук, т.е. това нещо е нещо много сложно или не те разбрах? Да, точно. Процентът е равно на 0, обаче това сме го променлива. Тук е някъде отгоре, т.е. да кажеш shift true равно на, например, на false и да кажеш това да го сложиш ако is true, така ли? Това е окей, това е файн. Само че това ще е нещо, което няма да е специфично за нито едно от числата. В смисъл, това ще е нещо, нали, различно. Окей. Okay. Първият сценарий за това е print, примерно, не знам как го кажа. Shoot print от shoot get от, извиняйте, get от. Ако е равно true, нали, можеш да направиш някакъв такъв сценарий, да кажеш shoot get от, принтирай. Дори не съм сигурен точно в какъв сценарий може да е смислено. И това не работи. Но да, смисъл това е окей. Okay. Ако имаш такъв сценарий, това е окей. Okay. Така, все пак, нека се върнем към оригиналния пример с Forticles, да може да увидим и него. Какво беше? Num модул 2, нали? Ето го. Моля? Равна 0, да. И виждаме, че с цикъла и с компрехеншна получаваме един и същи резултат. Реално, ако този compression го напишете на няколко реда, така че той да изглежда е така. Нали? Не го правете, казваме само, нали, ако го разцепите, защото така тотално не се разбира какво се прави. Но ако разцепим така, става малко по-ясен, нали, за свикване. Тоест това казва, като и виеме тези неща, това е като форцикъл, нали? Само че условието няма да е... Разкарай се. Ако условието няма да е тук, нали, ами реално идва най-отгоре. Нали, това е разликата. Ако е по-лесно, така може да си пишете в началото, но това трябва да е нещо временно. Нали, окей, си пишете в началото така, но трябва да е наистина временно. В смисъл, в някакъв момент трябва да се отучите, ако ви пишете така. Защото, нали, си пишат на един ред. Така, та. Как правим компрехеншените? Ми... зависимост от това какво искаме да постигнем, нали, реално compression е начин, по който ние може едва ли не пуснем грубо forcycle с някакво условие върху някаква колекция. Като тая колекция може да е генератор, може да е списък, може да е tuple, може да е set, може да е dictionary. Нали, може да обхождаме всичките неща. Или сега ще изгледаме всяко от тях, но при list compression-ите, ако искаме да получим числата от 0 или по-скоро от, да кажем, n до m, нали, от някакъв такъв range, най-лесният начин да го направим е точно compression. С който казваме, абе, искам да ми вземеш num, for num, in range и вече в range, нали, range ни е познат, може да слагаме каквото си искаме. Нали, като крайни и начални стойности. Или примерно, ако аз искам да получа числата, които са, къде сме? Числата, които са от 0, от n равно на 5 и m равно на 6, най-сет, защото 6 малко, нали? Реално какъв трябва да е compression, за да принтирам това нещо. Да получите числа. От 5 до 15 включително. Да, или hex for hex in range от nm. That's it. Принтираме резулт. Без 16. Това е без 16. Ако искаме включително 16, тук трябва да сложим плюс 1. Нали, по същата логика, ако не знаем nm какви са, т.е. ако не дадат 15 и 6, нали, трябва да са обратни. Нали? Тогава това няма да работи. Така да няма да работи, но върне, нали, празен. Реално, да, може да пуснем проверка или може да го направим така, да кажем, че искаме да имаме минус 1 умножено по... Всъщност, как може да го изкараме? Мисля, ние тук искаме да има или плюс 1, или минус 1, нали? Едно от двете.
Как ще направим това нещо? Как мога да разбера каква да искам да е стъпката? Реално кога искаме да е плюс едно, айде така го кажем. Ако е разликата им делена на абсолютна разлика. Точно така. Разликата им делена на абсолютна разлика. Кога искаме да е плюс едно, когато n е по-малко от m, нали? Кога искаме да е минус едно, когато n е по-голямо от m. И съответно как мога да проверим това? Нали, не е прекрасно да се прави, но може да се направи тук отгоре от степ. И един вариант да го правим с формула, и другия вариант е просто да направим проверката с нашия любим if else, който вече видяхте, тернарния оператор. Кажем, ако това е така, тогава какво искаме да е? То искаме, извинявайте, плюс едно, ако n е по-малко от n, иначе искаме да е минус едно. То пък не става някой реда. И сега, то е if else, аз съм съгласен, че изглежда ужасно. Ако искате, не го използвайте. Реално аз съм окей да се използвам, съм окей да не се използва. Каквото ми кажете, го кажете, няма го използвам. Да, в смисъл това е единия вариант. Да, го вкарам в компрехеншена, тотално не е хубаво. Ще стане така човек, в смисъл тотално. Какво казах за компрехеншените? Трябва да са прости. Замислиш ли се, е тук е сега това... В момента знаем точно какво прави, затова не е по-лесно да го разберем, а това ако го видиш в код, то там ще се блъскаш главата и ще кажеш какъв е олигофрен, който го направи. Е, не, аз искам да кажа, може ли преди for missing range, да имаме if n е по-малко от n нормалния си, и else, другия който се смири. Можем, съгласен съм, може да правим такива извъртени, нека да не ги правим. Има си променливи, нали? В смисъл, не прави си променливата ви човек, в смисъл, it's okay. Няма нужда да правим извръщения. Така, нали го правим и тук. И нали така ще работи и двата случая. Нали, ако му кажа от 15 до 63 примерно, нали, тогава ще ги изкара и в възходящ ред. Сега, както каза колега, това може да се направи принципно и с формула, защото ние може да го постигнем, ако кажем n минус m делено на абсолютна стойност на n минус m. Това лесно може да се прави просто с наистина, като си го разменим стойности. И ако кажем, че n е по-малкото, това ще е 3 минус 2 минус 3, делено на абсолютната стойност на 2 минус 3, което на колко е равно? На минус 1, делено на 1, нали? Айде, то пък с 1 малко гадно, айде с 5. Нали, това реално ще стане минус 3 делено на 3, което е минус 1. Окей. Okay. А пък ако са обратно, ще имаме и това нещо. Ще е равно на 3 делено на 3, което е равно на 1. Нали, което е реално плюс 1. Така че да, може да се направи с формула, но няма нужда, така е малко по-разбираемо. Като вкарате формула, трябва да имате добра причина за тази формула, защото пък иначе по-скоро вкарва отново замислено. Ако мога да направите без формула по лесен начин, пак е, го предпочитам. И така да е. Компрехеншените ни е... Аз често казвам си мисля, че доста сме писали компрехеншен, така че няма влям в някакви много големи детайли, като примерно какво точно е компрехеншен. Има ли нужда да разказвам какво точно е компрехеншен повече? Мисля, че сме оговорили доста. По-скоро искам да разгледам примери. Така, може да използваме и, както видяхме вече, и тернарни оператори. Това няма нищо общо с компрехеншените, може да се използва абсолютно навсякъде. Но това реално казва, искам да вземеш стойност 3, ако това е true, иначе искам да вземеш стойност false. Или аз тук ще го разпиша малко по-накратко. Тоест, ако искаме х да е равно на true, if, примерно, y да е някакъв input, примерно. Така и му кажем, искам да е равно на true, нали, примерно, is от. Да кажем, искаме да е true, ако y модул 2 равно на 1, иначе искаме да е false. Нали, реално това също нещо мога да напишем и с някакъв... Нали, трябва да е commit. Това мога да направим с if и да кажем просто is от да е равно на true. И ако y модул 2 е равно равно на 0, is от да е равно на false. Нали, реално това и това правят едно и също. Окей? Okay? Кой от двата синтакса ще предпочитате да направите?
Реално се от вас. Както казах, и двете са окей. Сега отново тук обръщам внимание, че е хубаво да изпълняме тернарния оператор, т.е. това за кратки неща. Нали, ако това условие ни е прекалено дълго, тогава наистина какво да става? Мисля, ако имаме нещо от сорта на end това, end това, end това, нали, това се представим с различни изръчета, нали, смисъл някои условия. Сега това нещо става наистина много нещимо. Защото ние какво трябва да направим, трябва да кажем, аха, тази стоя ще получа, ако е това цялото нещо е вярно, иначе каква друга. И едва ли не, ако аз искам да видя двете възможни стойности, които могат да се получат, става много трудно. Защото трябва да видя в началото и в края. Сега смисъл, чисто за ориентация е малко тегаво. Така се спойте една за простички неща. И последно по тернарния, специално в този пример е абсолютно безсмислено да използваме тернарен оператор, тъй като ние какво казваме, връщаме true или false, като връщаме true или false и в FIFA имаме true или false. Реално това нещо може да го напишем, като просто кажем ей така. И специално като връщаме true или false е малко безсмислено. Разбираме ли го това? Да, не? Аз, защото нали са true и false. Да, смисъл, ако връщаме true или false нещо тук друго просто, вместо true или false, може да изпълняме тернарния, здрасти. Да изпълняме тернарен и да проверяваме само true или, да връщаме true или false един вариант, ми, то така е, че това нещо ще върне true или false, нали? Съответно, няма нужда. Така де, то, какво прави това нещо? Дай видим какво прави тази задачка. Казваме тия числа и казваме, ако модул 2 от хикс е 0, искам да върнеш true, иначе искам да върнеш false за всичките числа. И това съответно, нали, ги намачва и казва, това нещо е... Аз се бъркам нещо или... Май трябва да са обратно резултатите. Ави? А, то е едно, извиняйте. Аз сега гледам горните. Да. А на едно е false, на 2 е true, на 3 е false, на 4 е true, на 5 е false и на 6, нали? Но това според мен е прекалено сложно условие, което трябва да слагаме в compression. Така, след compressionите. Да се върнем някакви compression, които правихме допреди малко, защото нали, искам да ги видим, така всеки момент. Е, сега де. Андуто просто, да му трябва малко повече време. Така. И това не ми върши работа. Хайде да вземем примерно... Не знам. Примерно искаме, имаме масив от числа. Ей така. И искаме да вземем остатъците им пределение на 2. Какъв ще е компрехенш, на който ще излиза? На който ще направим време? Как ще изглежда? Остатъците на всичките числа, пределение на... Ай да не е 2, на 3. Все тая. Хикс for хикс in nums. If? Не. Нямаме if. Искаме да скажем само остатъците. Не искаме, нямаме if тук. Няма нужда от if, защото, нали... Ами просто резултата. Тук му казвам модул 3. Окей. Okay. Реално това ми казва хикс от nums и каква стойност искам да върна от compression в новия списък. Реално това нещо, ако го стартирам, нали ми връща всичките остатъци. Това ли са остатъците? На едно модул 3 е 1, на 2 е 2, на 3 е 0. Изглежда правилно, нали? Сега, ако цялото това нещо аз дойде, просто променя тия скоби. Вижте, не променя нищо друго по compression. Какъв ще е резултата? 0, 1, 2. Точно така. Що? Защото вече имаме set. Вижте ли? Кадревите скоби. Реално това е единствената разлика, която имаме между set comprehensions и list comprehensions. И каква е разликата? Да, уникални стойности, които идват от сета. Типа на... Да, видя на скобата, реално какво определя? Ами каква ще ни е резултатната колекция? Тоест дали ще е списък, дали ще е tuple или... Какво стана? Или дали ще е сет? И нали виждаме, че ако направим двете неща еднакво, нали ако просто дойда и дори не го запазвам променливам, просто го принтирам, и му кажа, принтирай ми това. Така. И съответно напрего същото с такива скоби. Нали?
Разликата е единствено, че понеже това е сет, пази само уникалните стойности. Или това е? Сега, не сме говорили още за това, така че ще говорим. Ще го говорим. Спокойно, не бързо. Не обичам да ми диктуват презентацията. Така че ако не съм казал нещо, което е за comprehension, най-вероятно ще го кажа. Ако не го кажа, накрая има slide questions, там може да питаш. Да. Така, добре. Имате ли просто момента? Не. Добре. То, оттам имаме dictionary comprehensions. Dictionary comprehensions е нещо, с което ние може да получим, познайте dictionary. И това е. Синтаксисът е малко по-различен. Всъщност единствената разлика е, че ние тук използваме не само key или само value, както правихме на list и set comprehensions, използваме key и две точки value. Реално това какво ще знае? Значи, че в резултатното dictionary, който получим, ще получим толкова такива стойности, които ще имат тоя key и това value. Или както дадем пример ето от тук, ако имаме масив от някакви тюпълчета, които ние си ги обхождаме, нали, по съвсем стандартен начин, както правихме до сега с всичко, нали, ние реално може да му кажем, че искаме да ги запази като и такива стойности. Нали, това мога да дадем с друг пример и да му кажем, че примерно искаме, ако имаме един масив от числа, що го изтрих? Масив от числа и искаме да направим, не просто да върне остатъците им, аз дори ще върне тези, ми искаме да ми каже за всяко число какъв му е остатъка, това вече трябва да направим с dictionary. Ясно ли е защо трябва с dictionary? На всяко число остатъка му. Това реално ще го направим, като му кажем print, кадрови скоби отново, къде ще му кажа hex, две точки, hex модул 3, и тук hex какво ще е? Моля? Ключа, точно така, това ще е стойността, for hex in nums. Нали, аз дори след comprehension ще го сваля. Вижте ли разликата между тия двете? Разликата е, че много просто има key value. И ако аз това нещо го изпълня, какъв резултат ще получа? Ами тук получавам set, тук получавам dictionary. И какво ми казва това? Модул 3 от 1 е 1, модул 2 от 3 е 2, модул 3 от 3 е 0, от 4 е 1, 5 и така нататък. Нали, като виждаме, тъй като това идва от дикшнерите, където ключовете са уникални, нали, се вижда, че както тук имаме две единици, две двойки, две тройки, тук колко единици имаме? Една. Що ми? То, защото при дикшнерите са уникални. Ако трябва да съм искрен, не съм сигурен дали ще ви се наложи да използвате dictionary comprehensions. Може би в някакви сценарии, ама в общия случай просто те са хубаво нещо, но наистина не мога да седя за нещо, което да изпълнява условието, че трябва да използваме comprehension, само когато имаме прости ситуации. Да, каже. Ако вместо hits, модул 3 пише count hits, ще може ли отдолу? Ако напишем nums от count от hex, това ли ти е идеята? В nums да ни преброи... Да, в nums. Или не знам какво точно имаш предвид. Да, т.е. от nums да намерим колко пъти се среща Х. Да. Да, това ще не го изкара. Ето. Едно го имаме два пъти, две го имаме два пъти, шест го имаме един път. Така, това обаче не го правите никога. Защото това е със сложност на алгоритъма n по n, т.е. квадратна. Какво значи това? Това значи през всеки един елемент са минава два пъти. Окей. Okay. Това ако трябва да се определим в for цикъл, какво ще представлява, без каунтове и подобни, това ще кажа for hex и nums, for y и nums, нали, тук имаме един резулт, който е равно на dictionary, така, да му кажем, едва ли не, че прави следното, резулт от hex равно 0, и for y и nums да кажем, абе, ако hex е равно равно на y, резулт от х плюс равно 1. Та, така ли го бихте написали това нещо, ако не го правите с comprehension? Да, не? По-скоро как бихме го написали това? Не, сега, dictionary пак. Бихме казали for х и nums
ще кажем, абе, ако хикс in result, not in result, result от хикс равна 0 и съответно result от хикс плюс равна 1. Така да е, дам се. По-скоро бихме написали второто. Не това. Защото това е цикъл в цикъл. Затова това просто не го правите. Това е скандално бавно. Знам, че не сме говорили много за сложност на алгоритми. Може след малко. Така, не знам, че не сме говорили много за сложност на алгоритми, но най-елементарното нещо, което може да си го представите, е, че ако имаме в цикъл в цикъл, това значи, че е с квадратна сложност. Квадратна сложност е сравнително кофти. Ако имаме цикъл в цикъл в цикъл, това е кубична стойност. Още по-кофти. И сега може да си го представите. Абе, ако изпълняме една такава функция като count, ако аз това трябва да се го напиша изцяло с for цикъл, нали, как би го имплементирал? И count-а как бихме го имплементирали ми е и това. Не е ли е това count-а? Да. Кое значи, че ние имаме цикъл в цикъл? Затова, когато искате да броите такива неща, по-хубаво го правете. Е така. Окей. Явно го ползвате доста, защото някой човек... Що? Нали, явно го използвате доста. Ми за каунда, за файнда, за индекс. Всички дайте тези неща. Ин също. Ин. Нали се ще ин? Мисля, ако направя примерно хикс ин нъмс. Нали също. Нали пак е форцикъл. Да, ще работи. А, тук е. Въпреки, че това е някак дефолс, защото ние ходим по една колекция, проверяваме дали има там, но все пак. Тук май ви стресирах. Разбрахме ли защо не трябва да го правим това нещо? Та, така е с каунта. Да, бавничко. Bottom line, това е. Добре. И нали вече може да правим всякакви. Тук е примерно дадено. Какво значи това? Num звезда звезда 3, а? Power, точно така. И степен, т.е. това е 3 на трета степен. И съответно не връща това резултат. Така, имаме след compression назад. Вече ви поговорих за тях. Като, тук само искам да вметна, че ако искате да направите, имате някакъв списък от стойности и просто искате този списък да го направите на сет, не го правете с compression. А може ли сет съм до друг вариант, по който мога да го направим? Моля? Точно така, сет от нъмс. Мисъл, това нарочно го казвам, тъй като да, можеш да направиш compression, но го правим с compression, когато искаме по някакъв начин да променим елементите. Както правихме с модулите. Помните ли там, където взех модулите на всяко от числата? Да, смисъл това, да, това го правим с set compression. Но ако искам просто списък от стойности да го наврем в set, няма смисъл да го правим с compression. Защото не че е лошо, не че е бавно, не говоря за тия неща. Просто в момента, в който направиш някаква такава операция, малко създава впечатлението, като се гледа по-стоя код, че това има нещо по-сложно, на което трябва да се обърне внимание. Ако просто искаш да прехвърлиш стойностите от един списък в един сет, това не е сложна операция. Съответно, по-хубаво го направим със сет конструктора. Така, и първата ни задачка. Хайде се видим от тук. Така, първата ни задачка е да напишем програма, която ни получаваме списък от символи и съответно трябва да направим едно dictionary, в който всеки character като ключ го имаме като неговата ASCII стойност. Това правим с compression. И нека да решим. Разбрахме ли задачата? Аз не, не съм много бързичко да прехвърля, защото според мен е доста лесно. ASCII, какво беше? ASCII как се пише, бе? С две ита. ASCII е файн. Не мога да се за по-друго име. Така. И... го правим. Моля? Спринт да почнем. Дай първо да му порешим. Да, иначе сигурно може. Така, те има някакъв такъв input, които са ни някакви стойности, нали така? Charles е да е равно на A, B, C и D.
и не A, извинявайте. Така да им повтаряш, ще искаме от това да получим резултата, който е то. И как мога да направим това с Comprehension? Мога да кажем print. Я и нека да е result. Ще е равен на, и понеже тук очевидно използваме dictionary, нали? Ясно ли, че използваме dictionary? Да. Ще му кажем, че искаме ключа. Какъв искаме да е ключа? Хикс. Да, нека го напишем цялото. For Хикс in Charles. Така. И ключа искаме да е Хикс, нали? Или самия чар, нека да е ч. Така. А каква искаме да е стойността? Орто ч. Супер. Print result. Получаваме ли желания резултат? Изглежда да. И сега въпросът е дали можем да направим спринт. Е, тук имаш print. Или къде? А, print от това. А, да, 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 може, може. Да, може. Реално това нещо ще ни е. Input ми го... Input-а, искам да ми го сплитнеш по... Има ли space? Да. Така. Мога да направим така, да видим дали работи. A, B, C, D. Получаваме, нали, този резултат. Тук с 4, защото имаме D, нали, A го нямаме два пъти. Е, просто на колегата, дали мога да го направим на един ред? Можем, що не можем, всичко може. Ай го. И сега... Сега, мога да направим на един ред. Но това чупи едно основно правило, което ви казах за компрехеншените, то е, че трябва наистина се... Смисъл малко става претруфен, поне по мое мнение. Няма нищо още да използвате променливи. Нали? Това, което най-много искам да запомните за компрехеншените, е, че те се използват, когато наистина нещо прави кода по-четим. Според мен, ето така, кода е по-четим. Може ли в един компрехеншен, ако да речем, решили сме да направим в един ред, да имам два импута вътре. Не, не може да имаш два импута, да. Мисля, трябва да ги сложиш в нещо. Два импута не можеш да имаш. Трябва, за да имаш два импута, трябва да ги правиш, да ги сложиш в някакъв тюпъл или нещо такова. Мисля, по-скоро не го прави. Да. Става прекалено извъртено. Така е, това дори няма си игра да го славам в функцийка, както правя по принцип, защото днеска ще задача, най-вероятно няма ги славам в функции. Така. И да видим. Представете се да не изкараме 100 точки на тази задача. Ама си изкарахме. Добре. Въпросата? Няма. Да, да, и това е решението. Следваща задача. Дадим тук. No vowels. Vowels. Using comprehension да напишем програма, която получава текст и маха всички vowels, какво са? Класни. И да принтираме какво остава от текста. Нали, това са ни дани гласните. Добре, и сега ще направим това нещо. Ай сега помислим, колегата каза да вземем с един лист, където са ни гласни. Тая помислим, имаме ли някакъв по-добър начин. Да не е лист. Почваме от там. И сещаме, сета какво му беше едно от главните предимства пред листа. Да, пази уникални стойности. Друго. Имаме бързо търсене по него. Помните ли го това, като се говорихме сета? Съответно по-хубаво е това да го сложим в сет. Когато имате множество от стойности и трябва да проверявате дали нещо е там или не е там, използвайте сет. Е, това е едно от малките неща, където мога ви кажа, да, не зависи, нали, ами да, и тук мога го използвате. Ако имате чест да проверявате in, нали се ще in, в смисъл в това ли е, може използвате set. Нали, ако това не е идеята. И добре, след това имаме текста. И това ще взема, че е малко по-дълго. Така, аре. И ще му кажем, че това ни е текста. И съответно, как ще ги разкараме? Какъв ще ни е резултата? Аре? Имаш функции да махаш гласните. Да, бе, да, нека го направим с Comprehension. Change in text. Всичко можем, що ме колекция можеш. Само че кой написах? For.
Чай ще слушам, че каза хиксинта. Как те, няма че не? Така е. И сега трябва да видим как сложим това условие. Слагаме if. Има значение дали if е отзад или отпред. Отпред значи друго. Отпред е тернарен оператор. Отзад значи условието на for цикъл. Вали. Да, и казваме if, че not involves. И принтираме нашия резултат. Чакайте, стъпка по стъпка. Важно е, когато решавате задача, да я правите стъпка по стъпка. Защо? Защото така, ако видите, че имате грешка на някаква стъпка, веднага може да видите къде е грешката. Ако напрочитате цялата задача, има някаква грешка, шанс да я намерите минимален. Колкото е тривиално, правите просто по стъпка по стъпка. Това е много важно. Окей? Okay? Така и се прави. Така, и сега на един край, какво трябва да правим? Да ги джойнем. Да, може и стринг да. Да. Що? А има някаква гласна. Ми аз ги копирах уж. Ми тук е изпусната. А не, и тук е така. Ми тук в примерния output е сложено. Затова... А, айто. Добре, гуд. А, защото трябва да е... И затова... Точно така. War. Ето го. Супер. Пък всичко виждате, не мога да си позволя да го сбъркам. Нали сега трябва да си ги прочетем тия неща и отново мога да изслам директно в set, да му кажем set от input. Нали ги получаваме... Ето ще това получавам, бе, тогава. А, окей. Добре, съгласих се. Пускаме го. И получаваме желания резултат. Хайде да видим. Оп. Цък. И пак си изкарваме. Добре. Да, имаме си решение. Next comprehensions. Next comprehensions, сега казвам, че е нещо, което не е хубаво да използваме. Въпреки това ще трябва да му бъде внимание, нали? Next comprehension реално ни дава възможност ние да работим с nested структури. Какво значи това? Това значи, че примерно, ако искаме да обходим някаква матрица, за която си говорихме миналата седмица, може да го направим с comprehension. И както знаем, че всъщност comprehension е syntactic sugar върху цикъл, нали така? Тоест едва не постигаме също, може да постигаме с цикъл, с for цикъл. Нали, по същата логика, как обхождаме една матрица, ми с два цикъла, нали? Еми да, смисъл по същата логика, можем да правим такъв comprehension. Ще решим задачките, но няма да обръщаме много внимание, просто причина, че според мен са нещо, което не трябва да се използват лек изобщо. И както казах в началото, по-скоро ще ги разгледаме, за да видите как може да се използват, не да ги използват. И да ви кажем, не се използват. Да? В никой случай не използваш nested. Ако това ти е въпрос. Не, просто питам. А, нещо не свързано с nested comprehensions. Не, свързано дали може по този начин да се направи. Аз съм ясно, че няма да направя така, просто питам. Да кажем, ако имаме числата 1, 2, 3, искаме да ги умножим по 3 и после да ги вкараме в някакъв текст. Едно в първия ни. Човек, до тук те разбрах. Да, най-вероятно можеш, обаче не го прейсъст. Мисъл, да ги множиш по 3, 1, 2, 3, ги множиш по 3, ма да ги сложиш в някакъв текст, да, най-вероятно можеш. Обаче си представи колко е трудно това да се напише и да изглежда добре и най-важното да се поддържа, т.е. да се разбира. Мисъл, software development е едно от най-важните неща, не е просто да напишеш някакъв код, ми да го направиш този код да се поддържа. Това е едно от най-важните неща. Окей, okay. Защото колкото по-трудно се поддържа, толкова по-скъпо излиза първо на компанията, към която работиш, толкова е по-скъпо ти излиза на теб, защото ще пишеш повече хапчета на стари години. Защото като видиш нещо, което не си го написал като хората, и няма да се представя колко напряга. Мисля, замислете се, върнете се към задачи, които сте ги примерно с for цикли, които сте ги решавали преди 3 месеца. И вижте как сте ги решавали тогава. Нали, и с сегашните знания. Така да е nested comprehension, те работят с някакви неснати структури. Така, те работят по някакъв такъв начин. Това всъщност не е точно
nest comprehension. Това по-скоро е нормален comprehension, в който резултата е comprehension. Реално това е comprehension, в който ние казваме за всяко i в range от 1 до 3, т.е. какви са стойностите на i, които ще получи. 0, 1 и 2. Ние казваме всяко от тези стойности, ние искаме да получим като резултат списък, който е в този comprehension, където отново имаме 0, 1 и 2. Окей? Но това е резултата. В смисъл, едва ли не казваме, абе резултата от comprehension пак ще е comprehension. Което, както казах, според мен е едно от добър вариант. Долното вече е истински nested comprehension. Nested comprehension, и сега може да разберете защо не ги харесвам, nested comprehension е ето това нещо. Nested comprehension значи ние казваме for num, for sublist, in matrix, for num, in sublist. И сега гледайте го това, може да замислим, какво всъщност точно значи num? Да, ма, защото имаме резултата, нали? Мисля, че е малко... Да. Да. Реално това казва, абе, за всяко нещо, което идва от ето това, реално е това нещо, искаме да го изпълним за всеки num, който е sublist. Нали, смисъл, изключително неприятно. Ако ви... Да видите... Да. Ей сега. Нека го принтираме, първо да видим, че работи. Ето го. Така. Това отново, следвайки си принципа, който ви казах за разцепването преди, може да изглежда така. For sublist in matrix, for num is in sublist. Сега виждате ли го по-добре? Представлява това. Да, това реално казва, абе за всеки sublist, който ние имаме в matrix, искам да вземеш num в този sublist. Това с for цикли би изглеждало такова. Ако кажем, че result равна празен маси, би изглеждало for sublist in matrix. Аре. For num in sublist result.appendimi num. Окей, това е. Нали, print result. Нали, получаваме един и същи резултат. Но, какво не ми хареса? А, окей. Но, това е nested comprehension. Това е причината, нали, тук може си имаме if-ове между другото. Нали, същия смисъл. Същия работи. Днес comprehension е нещо, което трябва да бъде забранено закон. Нали, защото прави кода наистина много нечетим. Първо е трудно за писане, второ е трудно за четене. И както ви казах в случая, трудното за писане не е чак толкова проблем, защото в общия случай, окей, нещо да ти е трудно да го напишеш. Това е нормално. Нали, затова сме софтуер девелопери, за да решаваме някакви проблеми, нали така. Така че нормално нещо да е трудно да го напишеш. Проблема е, когато като напишеш нещо, после е трудно да си го разбереш. Нали. И това наистина е трудничко за разбиране. Сега гледате 3 минути, ще разберете какво прави, но в общия случай по-хубаво си напишем с форцикъл. И сега, ако искам да се усъкратим, не е нужда да пишем двата форцикъла. Може да направим нещо такова и да му кажем result append num for num in matrix, in sublist. Ето, comprehension for цикъл. Нали, пак не е цикъл в цикъл. Обаче, правете ме, ако бъркам, това е по-четимо от това. Нали. Или бъркам? Моля? Долго ли, еднакви ли сте? Това ти е по-лесно. Съжалявам. Да. Това са comprehension-ите. Ако трябва да ползваме if else, comprehension не като тернарен оператор, какъв е синтаксиса, ами ние нямаме if else като не тернарен оператор в comprehension, тъй като вашето условие при comprehension-ите е, че ние тук трябва да върнем някаква стойност. Или да изпълним някакво действие, в смисъл едно от двете. Нали, съответно няма как да имаме друг if else. Това по-скоро, ако трябва да правим някакъв if else по-сложен,
правим с цикъл. Това е. Нали, казвам така, компрехеншените не са нещо, което трябва на всяка цена ползваме. Като всяко нещо, което имаме, го използваме, когато ни е удобно. Накратко, ако не ви е удобно да използвате компрехеншени, feel free да не ги използвате. Не са нещо, което задължително трябва. Това е точно да ви кажа, не използвайте while цикъл. И сега, да се представете как ще направим while цикъл, функционалността на while цикъл само с for. Изглежда ужасно. Едва ли не трябва да изглежда нещо от сорта на без да имаме for цикъл. For x in range, ма ние не знаем до кога е, нали, while има true стойност, нали така. Това трябва да кажем нещо голямо, като примерно, а и това. И тук кажем, абе, ако нашия condition е изпълнен, break. И бам, имаме while цикъл, написан като for цикъл. Да, което отново пак не е напълно вярно, защото завъртанията при лава може да се повече от това число, което съм написал. Но или да кажем, че да, смисъл в 99% ще го има. Обаче това е много по-грозно да го напишем така. И затова си имаме while цикъл, нали? Също и с компрехеншените. Компрехеншените не са нещо, отново изключвам, освен тази презентация и упражнението за нея, нали, компрехеншените не са нещо, което трябва на всяка цена да го ползвам. Ако не е удобно, в този сценарий го ползваме. Не. Така, всъщност не знам. До while е нещо, което отново... В смисъл, просто трябва да се разкара да го няма. В смисъл, до while има един единствен сценарий, когато не е като while, и то е, че разликата между do while и while е, че при while може да не се изпълни нито един път, пък do while се изпълнява поне един път. Което е едно такова условие, че се тая просто ползва while. Всъщност няма файда. Така. И do while, не знам дали знаете какво е do while, затова не е за много подробности, но реално do while е нещо, което, нали, while изглежда така, while condition, при нещо. Do while на някой език се изглежда така, do, нещо си, while condition. Не вижте, обърнато. Идеята е, че при while condition, ако condition е false още в началото, тези три точки колко пъти се изпълнят? Нула пъти, нали? При do while обратното. Смисъл, поне един път се изпълни това нещо. Нали, обаче много едно никво. И do while, секунда, е по-труден за разбиране, просто причина, че ти виждаш, имам do while, бам, трябва да отидеш най-отдолу, за да видиш какво ти е условието. Тоест трябва да не прескочиш целият алгоритъм на цикъла, за да видиш най-отдолу какво ти е условието. Което, нали, осложнява чисто навигацията. Моля? Кажи, че навсякъде. Мисъл, реално не знам, и в Python може да има. Да я видим. Кое? Да бе, може да го направиш, но няма нужда и от флагове и подобни. Да, може да се направи. И поради тази причина просто го няма. Така, това ли ти беше въпроса? Да, окей. Okay. Да решим задачката, трябва да флатнем матрица, ние реално вече го направихме. Ако имаме тая матрица от числа, трябва да получим този резултат. И ние реално го имаме написано, което е ето това. С while цикъл с compression. Така. Като разликата е, нали, че тук трябва да се прочетем числата. Или това ни е реално условието на това нещо. И буквално, ние го разгледахме вече сравнително детайлно, просто трябва да си прочетем и да кажем какво не даем като вход. Айде видим и тук. Дадено ни е колко реда ще има, мисля, и съответно трябва да ги принтираме. Но това вярно ли? Чакай се. Напишем проблем, която получава и print a new one only with the numbers data even. А това е четвърта, която ние гледаме. Добре. Това е някаква, която е някаква в презентацията и сме скипнали, ще решим след нея. Окей. Okay. Дайни са ни два реда, трябва да ги флотанем. Което чете, че имаме end, което ни е редовете. Нека да е rows count. Равна int от input. И после матрицата, може тук за четене съвсем спокойно си използваме compression, защото вече сме мастери. Нали? И може да кажем, че искаме прочетените m hix for hix, изнявайте, до няма нужда от hix. Директно му да кажем, прочети ми този ред за нещо си in range rows count.
с което ще направя, ще прочета матрицата. И тук разликата е, че инпута трябва да го сплитна по нещо. По какво трябва да го сплитна? Това. И да видим дали работи. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Получихме ли тази матрица? Да. Само, че тук са интеджери. Ние не трябва да имаме интеджери. Тоест трябва на цялото това нещо да му кажем. Вижте, това е пример, където вече качи ли не е добра идея да използваме вече само comprehension. Окей? Okay? Защото почва да изглежда грозно. Да, ми в момента ми няма правило колкото набуташ, нали? Мисля, като почва да изглежда грозно, просто го махаш. И нали смисъл това лесно може да се реши с една функция, която да е dev-preno parse row, която да взима един string и да прекараме това цялото нещо тук. Okay? Само, че вместо input служи string. И да му кажем, това искаме да изпълни parse string, parse row, извиняйте, от input. Моля? Да. Ей така, като го напишем, вече почва да изглежда малко. Ай, форматирай се вече, да. Ей, в смисъл това е окей да го правите. И вече почва да изглежда малко по-четимо. Сега тук каква грешка ми дава? И дайте да видим. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. И някъде тук... Да, може би. Нямах return. Не, нямах return. Ей така беше. От функцията parse row нямам return. Нали съответно връщам none. Къде пък е написах тази двойка там? 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нали се получава? Така, тук обръщам внимание, че не пише лист. Кога пише, кога ще ми пише и тук лист? Точно така, ако после имаме операции, които са за лист. Ако не трябва лист, не идете го пише този лист. Няма файда от него. И е, тук и с два comprehension, се го решаваме. Идваме тук, това е четвърта задача, нали трета я скипнахме. Без да искаме. Ще решим. И сполучаваме нашите точки. Ако е с екстенд, кое имаш преди под екстенд? Субстринга просто да отива към резултата. Това нещо. Кажи ми го просто, кое имаш преди. Мисля, че има на матрицата ред 2 и фактически всеки ред на един лист. И резултата ще ни е празен от началото и той ще екстендва всеки един от субстрингове. Да бе, може, може. Само, че не искаме все пак да го направим с comprehension. Не, все тая. Абе, за такива неща, долу-горе, както и да го направите, ще няма да е много бавно. В смисъл... Добре, само че това забравих си сложа номерчето, така че искам си го сложа, то е 4. Един трета задача, която изпуснахме, така нагло, да напишем програма, която получава матрица от числа и принтира нова матрица само с числата, които са четни. Едва ли не от това, трябва да принтираме това. Нали, това вече е малко по-сложна задачка. Ма реално не е чак толкова. Съвсем спокойно може да си преизползваме този код. Да му кажем 3, която е... Как се каже задачата? Even Matrix. Така. Пуши всичко ще ни е същото. Каква ще е разликата? Че ей, то е num. Трябва да отговаря някакво условие. И да получим пак като резултат матрица. Т.е. е малко по-различно. Това е втория вид nest comprehension, което не е точно nest comprehension. Просто трябва да му кажем, че имаме, нали, нека това да е result. Така, трябва да му кажем, че резултата искаме да е hex for hex in примерно row, if hex модул 2 е равно на 0, for row in matrix. На здраве. И това е малко по-сложно, защото така е по-сложно, по-различно, извиняйте. Това реално казваме, абе в матрицата искам да обходиш всеки ред. Нали, той comprehension тук не е ясен, нали? И казваме, за всеки row искам да върнеш и този резултат. Така че аз това по-скоро не би го определил като nest comprehension. Предното беше. Нали, това по-скоро получаваме за всяко row, получаваме и този резултат.
И да видим дали работи, да. Аре долното, че е по-голямо. Получаваме 10.24, 34.110, 4.12 и празен. Но и тук просто резултат трябва да ни е нов comprehension. Това е цялата схема. Питайте, ако имате въпроси, в смисъл нищо не питате, затова аз си карам с някакво темпо. Ако не питате, нали? Аз запитам доста да, ама пак нищо не казвате. Това просто си продължавам. Така. Имаме още една задачка. Filter numbers, нещо такова беше. Която ни е дадено начало и край. И с това трябва да принтираме всички числа в този range, който е inclusive. Тоест от 1 до 20, значи включително 20. Които са divisible, които са делими на едно от числата от 2 до 10. Да направим comprehension. Идеи. Помислете докато аз направя файлчето. Filter number се каша. Пета задача. Да, каже. Да стегна новата версия на лава. От кога е новата версия на лава? Защото аз тогава... Що има някакви промени ли? Що бе? Добре. Python Advanced Comprehensions. Аз го апдейтах точно при лекцията, не знам. Някаква разлика има по задачата ли? Аз не виждам никаква, бе. А, окей, тук е много грешка. А, окей, добре. В смисъл не е самата задача. Добре. Спа. Та, това са ми двете стойности. Как ще взема всички числа, които са измежду тях? Моля? Range. Range. Реално, range от n. Как ще взема плюс m? M плюс 1. Нали, inclusive m. Трябва да влича с едно. Супер. Сега обаче искам да филтрам някои от тях. Нали, по някакъв критерий. И вече, нали, се вижда, че трябва да изпълням някакъв comprehension, нали? Ето го. И като имам comprehension, вече мога да му сложа if. И сега, тук ако сложа if, в който проверявам дали това число се дали на всички останали, задачката става много сложна. Тя ще изглежда и така. Ще я покажа презентация, защото няма го пиша. Тя ще изглежда, се и това условие, виждате ли колко е гадно. В смисъл, направи един comprehension, дали, да, което някой, което проверява дали числото модул Х е равно равно 0, като Х е numbers 1 to 10. Ей, изглежда малко неприятно. Да. If any, any е нещо, което казва, кажи ми дали имаме нещо в ето този списък, който изпълнява условието. Демек, нещо, което да е true там. Като for с if-ове. Така. Което по-добрият вариант е това нещо да се направи аре, да се направим с една функция. И да кажем, примерно, функцията, която е invalid от number. Сега да кажем, абе, искам да го добавиш само ако invalid от x. Така. Вижте ли каква е разликата? Това, ако тук бях сложил цялото условие, в което проверявам дали е валидно, comprehension става ужасен. Обаче, правяки го така, този comprehension става ли разбираем? Да. И това всъщност е, как кажа, урок по абстракция. За което ви казвам, че функции ни дават. Реално, като гледаме този код, аз какво казвам? Знам ли какво ще има в резултата? Да, само ако числото е валидно, нали така? Сега вече, ако наистина ме интересува какво точно прави invalid, тогава отивам в него и мога да го видя тая функция в изолирана, нали? Само нея. Защото колкото повече неща, колкото повече код наслагвате на едно място, толкова по-трудно разбираем става този код. А когато го направим така, ние реално мога да го разглеждаме на части. Да кажем, аха, т.е. в резултата аз ще обходя числата от n до m и ще ги взема само ако са валидни. Т.е. този алгоритъм става сравнително тривиален, нали така?
И вече, като искам да видя какво прави valid, ми ще дойде и тук и ще видя само. Какво значи също едно число да е валидно? И го преглеждам в функцията. Нали това функциите са така, доста приятни. Сега при някой ме пита, тук мое слами и ламди, don't do it. В смисъл става ужасно. И сега какво значи едно число да е, нали имаме някакво число, му кажем просто for i in range от 2 до какво беше? До 10 включително ли? До 10. Включително 10. Или не включително 10. Моля? Презентацията, нали имам пример, там са ползвали което означава. Ага, окей. Да, но това наистина не е много чак точно описано. Добре, му казваме до 10, до 11. Къде всъщност са хубави? По-хубаво да имаме min number, който да е 2, и max number, който да е равно на 10. Тук да му кажем, нали, съответно min number и max number. Плюс едно. И да му кажем, абе, ако number, модул i равно равно 0, просто return true. Иначе return false. Виждаме го. Това какво не ми хареса. И да видим дали тази задачка работи. Може би да принтирам нещо накрая. Така. И това ми казва при 1.20, който мисля, че го видях от тук, ми принтира 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ясно. После 12, 14, 15. После ме 16, 18, 20. Мисля да правилно, нали? Така. Сега, обаче това като го виждате е този цикъл, дали мога да направя този цикъл с Comprehension? Нали? Не ще подсказва, че може. Да, може. Реално това нещо, аз ще го закоментирам, няма го трябва, за може да се гледаме. Нали? Реално тук може да вземем Results, да го направим равно на Hix модул 2 равно равно на 0. Нали? Както виждате, слагаме и това нещо е тук. Окей. Okay. И дори мога да кажа просто Hix for Hix in range от min number max number плюс 1 и някъде трябва да сложа това условие. И къде казахме, че слагаме това условие, като го имаме? Минава отзад. Само, че няма да им и ще е хикс. Вижте? И сега реално, какво ще остане в резулт? Ако имаме, ако числото ни изпълнява условието, какво ще има в резулт? Нещо. Ще има нещо, нали? Ако не го изпълня, примерно гледаме 11. При 11 това нещо ще е изпълнено някога? Не. Тоест, какво ще имаме в results? Празен. Празен. Тоест, може просто да кажем return results. Или, понеже може да използваме любимия ни вече тренарен оператор, може да кажем true if results, else false. И сега, за разлика от преди малко, тук има смисъл да използваме true или false. Проста причина, че така резултата от това какво ще е? От тази функция. True или false, нали? Ако просто му кажа return results, какъв ще е резултат от тази функция? Точно така. Лист със стойности, което е като true. Празен лист е като false, нали? Ако има стойности е като true, ма не са true и false. Нали? Затова и тук може да го направим това. И да видим дали работи. Ами работи се като пича. И сега вече, знаеки това, може да прочетем наши стойности. Int от input. Int от input. И нали си имаме два компрехеншена, с който решаваме задачката. И моя доен в джаджа. И да я пусне. И да схванем наши точки. Добре. Това реално беше. Сега ще решим задачка с спиралата. Имате някакви въпроси за компрехеншените изобщо? Някакви. Каквито и да. Да, аз така мисля, че доста сме ги ползвали. Да, така че не се лоши. Така, сега ще решим задачката с матрицата, която е малко по-.
дебеличка, но не е прекалено много. Така. И нещо дадя пак в този списък и ще му кажем, че искам приема да имаме Spiral Matrix. Това не без дачата да припомним. Ако ни е дадено число N, което е равно на 3, ще го направя с 3 първо, защото е по-лесно. Трябва да върнем като резултат 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Окей? Okay? Ако N ни е дадено равно да е на 5, е сега тук малко повече попиша, ама код такова. 5 ли събрах? Трябва да върнем като резултат 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ей, спирал видно. Добре. Аз направя по-якото решение. Защото другото според мен не се заслужава. Ото. Сега тук се ползва делта изменение. Което какво значи делта изменение? Ние го разглеждахме, помните ли, миналата седмица решахме една задачка там с да намерим, мисля, че беше най-голямата сума на подматрици, които са с размер 2 на 2. И помните ли там как определяхме клетките? Как ги определяхме? Текуща плюс 1. Нали, е, ние е такива неща, нали? Супер. Ами тук принципът е същия. Реално може да направим едни масивчета, която нека са row dirs, и да им кажем какви са четирите изменения на редовете спрямо посоките, като следваме реда на посоките. Т.е. посоките ни в какъв реч са. Коя е първата посока? Дясно. Втората е надолу, третата е наляво и четвъртата е нагоре. После нагоре какво отива? Пак наляво, а пак надясно, нали и така. И сега, какви са делта измененията на редовете? Когато имаме надясно, реда как се променя? Реда. Нула. Да. Когато имаме надолу, плюс едно. Когато имаме на ляво, нула. Когато имаме на горе, минус едно, нали? Нали така? Как се променят колоните? Ако отиваме наляво, надясно, извиняйте, плюс едно. Ако отиваме надолу, нула. Ако отиваме наляво, минус едно. И нагоре, нула. Нали, това са ни. И всъщност цялата същина на тази задачка е, че трябва да спазим някакъв ред, колона, които започват от 0-0 и да се променяме на база на ето тези посоки. Или ако почнем да го пишем, само че на правилното място го сложих нещо, не сложих на правилното място, ми се струва това файлче. Що не мога да преместя? Премести се, е. Move file. А, ето е. Добре. Та, имайки едно N, нали, ще го хардкодна в началото, защото мисля, че се прочитам мен не е big deal. Нали, това е, не е deal breaker-а. Така. Изпишем нашите посоки. Какви бяха те? Ами, нали, както ви казвам, ако докато ми свикнете, защото малко ще ви трябва да ги свиквате, нали, в началото някак, просто отваряте един Excel и си ги нарисувате и тук. Нали, ако ги правим на ум, като имаме надясно, реда се не се сменя, като имаме надолу, се увеличава с едно, и тук съветваме да си пишете плюс едно, смисъл плюса не е задължителен, нали, но е помагащ. Така, ако имаме на ляво сме 0 и минус 1. И това са ни row dirs. И code dirs са ни. Тук увеличаваме реда 0, тук го намаляме 0. И нали така още повече, като слагаме плюс 1 и минус 1, хубаво така не се подреждат по двойки, вижте, да може да си ги гледаме. Така, каква е задачката? Аз всъщност първо трябва да направя някаква матрица, която да е на N, нали? Как правя матрица, която е N на N? Точно така. None, по N, for, нещо си, in range от N. Нали е това не? Това ни генерира матрица от нанове. И после ние трябва да слагаме някакви стойности там. Което, реално ние знаем ли точно колко пъти ще се изпълни и това ходене? Та обиколка. Знаем ли колко пъти точно ще се местят тия неща?
е на квадрат, точно така. Нали, при 5, последното написано е 25. Опускаме един такъв цикъл. For count in range от n по n. Нали, и count ще е нещо, което ние ще пишем. Едва не тук трябва да правим нещо от сорта на matrix от row от call равно на count плюс 1. Защото нали, count е от 0 до еди какво, си просто го увеличавам с 1. Сега, идеята тук е, че трябва някак се запазя ето тези текущи редове и колони. Което ги слагаме на първите, първоначално, през сетъпа. Какви са ни първата клетка с какви координати? 0, 0. Каме, row равна 0, call равно на 0, нали? И след това. Тук какво не харесва? Не мисля, че ще има проблем тук. Да. Така. Супер. След което трябва по някакъв начин да променим, да намерим следващата клетка. И на следващата ни клетка каква ще е? Ние знаем, че започваме от тук и знаем, че текущата ни посока е с индекс 0. Нали е това? Нали така? И следващия ни ред на къде ще е? И той ще е row плюс row dirs от dir. Нали? Това ще е следващата клетка, на която не искаме да отидем. Защо? Защото ние се движим в тази посока, в случая нулевата, и знаем, че тук благодарение на делта изменението, ако сме на този ред, искаме да отидем на ето този ред. Разбираме ли го това? Така, като гледам, не много. Ние в момента не сме на този ред. И се движим с тази посока. И тук ни е казано всъщност как трябва да се промени реда с тази посока. И след така получаваме следващия ред, на който трябва да отидем. Поразбрахме ли го повече това обяснение? Само един каза да. Да. Също правим и за колоните. Моля? Що? В смисъл, че се мъж затъпля? Окей. Така, също правим и за колоните. Сега обаче, като гледаме тая клетка, представете си като минем първия ред. Като минем първия ред, какво ще се случи? Ние в някакъв момент се движим с тази посока, ще дойме и тук, нали? И какво трябва да стане, като отидем там? Сменяме посоката, точно така. И тук трябва да гледаме сценариите за смяна на посоката. Какви са ни сценариите за смяна на посоката? Да, едното да е извън рамките на матрицата. Това не е едната, единия сценарий, нали? А другият сценарий кой е? Ами ние нали имаме само нанове тук, нали така? Първоначално. Тоест вторият сценарий ни е, точно така, ако тая клетка е или е извън матрицата, или има стойност различна от нан. Защото ако има стойност различна от нан, това какво ще значи? Че сме минали през нея, точно така. Съответно казваме така. Може да направим една такава функция in range. Ще сложим отгоре. Def in range, която взима една стойност и взима и максималната стойност, която е допустима и казва, кажи ми дали value е по-малко или равно на, дали е по-голямо или равно 0 или е по-малко от max value. Дали лесен начин, по който мога да проверим. Защото ние имаме не само тук удряме накрая, ми удряме и тук накрая, нали? Първим тук как се движим с намаляващи колони, в един момент, както е било 0, следващата ни колона, каква ще стане? Минус 1. Нали така? И сега, в Python няма да получим exception специално при колоните, минус 1 ще значи предпоследната. Да. Обаче това ще ни оплеска алгоритъма, нали? Така. И казваме, абе, ако in range, по-скоро, ако не си в range на next row или не си в range на next call, и каква не е максималната стойност? Ми n, нали? Защото знаем, че толкова не е размера матрицата. Това какво значи? Какво казахме, че значи преди малко? Че трябва да сменим посоката, нали? Как сменим посоката? Ми отиваме на следващата. Нали затова си наредихме така удобно една след друга да са. Какво значи да сменя посоката? Да увеличим джирс 1. Нали така? Супер. Имаме, казахме, че имаме друг сценарий. Кой е другият сценарий за смяна на посоката?
Да, ако matrix от next row, next call е is not none. Нали така? Моля? Да, в смисъл, аз по-иска го напиша отделно, но може да е същия if, да. Нали това не е втория сценарий? Ако не е none, ако е none, супер, трябва да го попълним. Ако не е none, значи сме го попълнили. И нали накрая, понеже пак така дирани ще стане 0, 1, 2, 3, в един момент ще стане 4. Нали, просто трябва да правим нещо сорта на dir модул, dir модул равно на 4. Нали, за да може да стане 4, да стане 0, защото нали ги превъртаме. И след като сме направили всичко това, последното, което ни остана е, всъщност ние да апдейтнем row и call. Защото ние до момента работихме тук с next row и next call да ги проверим, нали? И ние вече знаем, че щом сме стигнали до тук, това какво значи? Това значи, че следващата клетка, която ние искаме да попълним, е ОК да попълним. Което вече може да кажем, че row plus равно на row dirs от dir. Защото ако е трябвало да сменим посоката, ние сме сменили, нали така? И вече dir, ако dir е била 0, след едно от тия двете вече е станало 1, ако трябва да се сменя. Тоест съвсем спокойно може да се увеличим. Или също го направим с call. Съвременно това е. Ей, това е задачката. Нали не, изобщо не е сложно. И накрая трябва да се принтираме print row for row in matrix. И получаваме някаква грешка. Казва ни, че имаме index out of range. Next row и n. Къде бе? Да, да, ма що? А, да, извиняйте. Защото реално трябва да е това да е. Ор, както каза колегата. Защото ако не са в range, ние пак ще изпълним този цикъл. Или по-скоро да направим като elif. Нали, ако е elif, пак ще работи. Попълни ли ги правилно? 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 15, 16. Вие да правим, нали? Сега, що даде грешката? Даде грешката, защото ние проверяваме дали не сме in range, т.е. не сме, дира се е сменил. Обаче ние тук изпълваме същите next row и next call на тая матрица. И нали реално за това гърмя и тук. И като ги направим с elif или както предложи колегата, може ги сломим на feed in if, защото виждаме, че ей, това е едно и също, нали? Само че ако изслагам в един if, аз по-скоро бих направил и така. В смисъл, просто ми е по-четимо. Ор. Така, какво не ми хареса тук? Ай, така. И, нали, и това реално мога да го бутне вътре. Или отново ще работи. И ако смените n да е примерно, аз какво го дах да е n да е 4, а ако смените на 6, нали пак ще нота така до 6, 11, 12, 13 изглежда къде е правилно, да не? А, тук. А, това е същината на задачката. Много по-късно беше това is not none. Дали то е в случай... Може и без. Не, не може без това. А, имаш предвид, че... А, да, правилно. В смисъл, да. Да, прав си, прав си. Прав си, да. Защото на е като фолс. Да, супер. Да, да, прав си. Аз по-скоро го пиша, някои неща ги пиша по-експлицитно, нали, за да разберем логиката. Но да, прав си, че така също си по-добре. Вече като знаем какво прави. Труден ли ви се видя този алгоритъм? Нормално да е малко по-труден. Смисъл да се вика преди няма и седмица видяхте матрица, нали? И вече ми си мисля, че са супер сложни. Сега, ако правите сами, нормално това да ви е супер сложна задача, тъй като това използва вид алгоритъм, който нали е делта изменение. Сега вече като напишете тази задача, като трябва да правите подобни неща, ако сетите, че са с делта изменение, ще ви е много по-лесно. Нали, примерно, ако имате задача, къде трябва да обхождате по някакъв начин с движението на коня от шаха, нали? Също така, геобразно. И там имаме делта изменения.
Нали, обаче там трябва да ги видите, в смисъл, че имаме делта измененията. Но там, като се замислим, нямаме ли същия сценарий? Ако мен на шахматна дъска и сме тука, то кон къде може да отиде? Но 8 позиции. Чакай, тук. Костана. Така. Ако дойде, той може да дойде тука и тука, нали? И отново. Ако кажем, че това ни е клетката, тук делта изменението, какво ще ни е? Реда как ще се промени? Минус 2 за реда, минус 0 за колоната, нали така? Оф, колко си гадно. Те. Е, в смисъл, след това няма да си играем в Excel сега специално. Има с друг курс за работа. Нали, но да. Така, да виждате ли, това пак са делта изменения. Тоест, ако първо трябва да обхождате по някакъв начин с коня ми, бам, его. Нали, но да, нормално да ви отнеме. Дори ако ви отнеме тази задача 2-3 часа, съм доста впечатлен. В смисъл, без да го знаете това. На мен специално ми отнеме, мисля, че е около 2 седмици, като писах за първи път. Нали. Еми ето, да, в смисъл, има всякакви решения. Но това е, нали, културното решение. И както ви казах, смисъл тези делта изменения, запомнете ги, защото при алгоритмични задачи са много полезни. Смисъл, реално са полезни. Защото няма много друг вариант. Някъде в този курс нататък има ли посветено за това сложността на алгоритмите? Не знам дали въпросът е дали някъде се говори сложност на алгоритми, не съм сигурен. Мисля, че по-скоро не. Ами да, ма, има някакво значение, само че аз ви ги дам по-скоро в викам по-важните неща, нали? И на упражнения ви се казват. Сега специално за сложност на алгоритми, нали, няма как се даде out of nowhere, просто причина, че няма как се даде достатъчно примери без алгоритми. Нали, те са малко вързани. Ако говорим сложни алгоритми, тогава може да се покаже как се оценят тези алгоритми. Нали. Но без някакви алгоритми, нали, малко по-трудно мога да ви дам различните сценарии. Но най-важният принцип, който трябва да запомните за сложността на алгоритми е, че ако да имаме два вложени for цикъла или три, това е по-лошо, колкото да има един. Нали, смисъл. Това реално е основното. Сега, специално за сложността за алгоритми за application development е нещо, с което може да се направи компромис. Проста причина, че ако наемеш един девелопър, който примерно хем пише прекрасен код, хем пише страшно оптимизиран, добре работещ код, ама също време наемеш екип от такива хора, нали, реално това ще излезе много скъпо. Чисто на фирмата, която плаща. Това ще е много скъпо. Защото, примерно, ако на единия заплатата му е примерно 2000 лева, на това човек, който върши същите неща, му е оптимизирано, ще му е 4000 лева. И да не е 4000, 3000 лева. 50% отгоре. Нали, това е по 1000 лева на месец, грубо. Съм се оговоря с някакви измислени цифри, но да, долу-горе толкова е разликата. И това за цял екип от такива хора, защото, нали, ти не можеш си там алгоритмика в екипа, само ти я пишеш някакви супер оптимизирани неща, никой друг да не ги разбира. Нали, всички трябва да са такива. И тогава, нали, като сметате примерно екип от 5-6 човека с по 1000 лева отгоре, това с 5000 лева чисто на месец, нали, които си вървят. В същото време, ако хванеш някой, който има добри познания по сложност на алгоритми, обаче не топ, и този човек пише, що го да оптимизиран код, но не най-оптимизирания, примерно това също е окей, защото той ще взема примерно 2000 лева заплата, няма да е 3. И тогава ще кажеш, ми дам, тогава апликейшн ще стане бавен. Нали, защото няма чак толкова оптимизиран. Ами тогава отиваш в клауда и ако сървърът ти приема с 4 ядра и с 8 гигабайта рам и затова плащаш примерно 200 лева на месец, ще дръпнеш скролбарщата надясно, ще стане с 8 ядра и с 16 гигабайта рам и ще плащаш още 200 лева на месец. И реално ще плащаш 200 лева на месец повече, отколкото ако вземеш някакви много алгоритмични хора, така да го кажа. Не знам дали ме разбрахте логиката, но принципно човешкият ресурс е най-скъп. Нали, затова сложността за алгоритми не е нещо, което трябва да е мега топ. Още повече в много сценарии е по-важно кода да е разбираем отколко да е чак толкова оптимизиран. Сега ако има някаква значима разлика, да, тогава се оптимизира, но ако просто е примерно вместо иди да го напишеш един цикъл алгоритмично грозно написано, защото повечето алгоритми не са особено красиви като код. Нали? А пък ще отнеме с два цикла, ами да, правиш го с два цикла. Защото наистина да изкупиш машини и хардуер е много по-евтино, отколкото хора.
Защото при хората не е проблем, че трябва да наемеш този човек един път, който да го направим, и трябва да наемеш хора, които да го поддържат след това. Окей? Okay? Това ми е дата. Така, dir модул равна 4, ами това е равно също като dir модул 4. Тоест, dir става равно на dir модул 4, защото посоките ни като станат, нали, те са 0, 1, 2, 3, после стане 4 и ние трябва да върнем на първата посока, т.е. на 0. Това правим модул 4. Добре, проща. Ме аз ви кажа, че днеска е крачка. Реално изкарахме час и половина и то са за допълнителната задача. Али, но да. Просто направих позицията на всеки как ще се сменя. До едно, един момент. Позицията на как ще се сменя. Да, бе, може да се направи така, че да се намериш позиции, които се сменят. Аз дори предния път ви казах и други варианти. Може да оправите, смисъл има зависимост, че като попълните първи ред, после следват N-1, нали, по двейки, по двойки, после N-2, и още един път N-2, нали, смисъл, реално и това го има. Но това е малко по-кастомизирано решение, което работи само с тази задача. Делта измененията са нещо универсално, което мога да използвате и другата. Окей? Okay. Както казах, примерно. Защото... Еми да, то има много. Но ако трябва да караш коня да обхожда, да, в общия случай го правиш така. Дали ще е кон, дали ще е пешка, нали, защото правяки го така. Моля? Не те чух. Или... и него и та не питайте, смисъл. Аз ви показвам пък. Добре, имате ли проща? Нямате. Добре, я изходим. Един път да свършим преди 9:30, бе. То не е, че е лошо, че принципно сме си пълно, нали? Но упражняйте се матрицата, аз затова...